гоблен с маниста и какво ще ви трябва за това. Сега заедно с вас ще си организираме работното място за бродиране на гоблен с маниста. Ще потрябва специална щампа, ще потрябват кутийки за маниста, ще потрябва съответно сама маниста, която се намира в комплекта и всеки цвят е разпределен по специални плекчета, игла, памучна кърпичка, ножица и съответно корда или специален конец за маниста. Всяка кутийка за маниста се отваря по-отделно и съответно много лесно да я взимате. Аз направих номерация. Подобни кутийки можете да ги закупите или в магазини Джимбо, или магазини по левчета, които съответно там се продават не като кутийки за маниста, а кутийки за хапчета. Много хора ме питат как да започнем да шием гоблен с маниста и как да закрепим конец. На обратната страна на щампа промушваме конеца през няколко нишки и правим най-обикновеното възелче. Можете да шиете как с кордата, така и с специален конец за маниста. Аз обикновено правя 3 възелчета, за да е по-сигурно, че конеца или кордата няма да се развърже. Второ и трето възелче. Това, което по-голямо се остава като остатъка, го изрязваме и се остава съвсем мъничко. И така, да започнем да шием. Аз вече го шия този гоблен доста време и почти го завърших. И сега да започнем или по-точно да продължим. С маниста промушваме иглата в лявото долното ъгълче и после го промушваме в горното дясното ъгълче. По принцип на всяка щампа имат си точки, къде да вкарвате иглата, затова няма да се объркате. Само да си взимате точен цвят с маниста. Сега ни върви бял цвят. Като виждате, конец се излиза от лявото ъгълче, промушваме го в дясното ъгълче. Шие се гоблен с маниста полукръстат бот. Сега взимаме златист цвят. И цялото редче се продължава по такъв начин. Взимате само съответно цвят на маниста и го продължавате. Сега ще завърша това редче и ще ви покажа как да обърнете, да шиете в другата посока. Аз обикновено маниста слагам на памучна кърпичка, защото това помага за да не се разпилява маниста. Сега ще ви покажа как да продължите следващото редче. Сега почти го завършвам този. Ще се през цяло време по един и същият начин. От долното лявото ъгълче на горното дясното. И се промушва пак към долното лявото. Полукръстат бот. Така, сега слизаме на следващото редче.
По същият начин промушвате иглата от горното дясното ъгълче в долното ъгълче. Когато сте го промушнали, обръщате си панамата, щампа и го продължавате по същият начин, само че в обратната посока. Значи от тук ви е излязнал конец с ъгла, промушвате този ъгълче и го изваждате от горното, лявото. И продължавате по такъв начин напред. Така се върви цялото редче. Гоблини с маниста се шият много лесно, все едно, че зашивате едно копче или няколко. Подобни гоблини има в най-различно количество като асортимент при най-различни производители. Украинците и от Русия. Такива гоблини могат да се шият като и от възрастните хора, така и от децата, някъде от 10-12 годишна възраст. Има също и комбинирани гоблини с маниста и с конец. Ама моето мнение е, че гоблин с маниста се шие доста по-лесно, отколкото гоблин с конец. Като вече доста време се шиете тази картина, научавате се цветовете и легендата. И вече не ви трябва да го гледате постоянно. Най-удобно да почвате да шиете гоблин отгоре надолу. Така е най-удобно, защото по всяко време можете да се видите легенда. Взимаме, като се свърши маниста, взимаме се необходимите цветове от специалните кутийки. Както вече казвах, подобни кутийки можете да ги намерите в магазините по левчета или в магазини верига Джимбо. И все така продължаваме напред. В следващото видео ще ви покажа как да завършим конеца и как да го закрепим. За днес е достатъчно.